Перспективен човек като Мартин Деспов, защо е решил да влезе в политиката? Здравейте, Хомер. Здравей. Аз също си го зададах този въпрос преди няколко месеца, преди да взема окончателното решение да се впусна в това приключение. Защо досега не съм полагал усилия да бъда част от Общинския съвет? Причините са няколко. Първо, като всеки млад човек, голяма част от младите хора в Хасково, и аз преди повече от 15 години поех в посока София, за да осигуря едно по-добро бъдеще за мен и за семейството си. След това, улисан в изграждане на бизнеса, в постигане на личният успех, се оказа така, че нямаше време за близките си, пък камо ли за някаква политическа активност. След този период на успехи дойде и периодът на някакво осъзнаване. Катализатор беше по-близкият ми контакт с хора от скандинавските страни, предимно Норвегия. Така бизнесът ме караше дълго време в тази държава. Интересното в тяхната култура и разбирането им въобще за обществото е, че за тях един истински богат и успешен човек е не този, който е с много пари, с много коли, с много имоти, а този, който има най-голям принос в обществото и за държавата, в която живее. Като писатели, творци, филантропи, ръководители на големи организации, задължително трябва да са социално ориентирани и така нататък, и така нататък, и така нататък. И какво ме мотивира да започна? Поглеждайки след това нашата действителност, може би това е една много точна картинка и описание на това. Аз разбрах, че въпреки личният ми успех, аз лично няма как да се чувствам доволен, защото около мене голяма част от хората, не само близките ми, са с всякакъв вид проблеми, като проблеми свързани с недостиг на средства, живот в среда, която не е подходяща и така нататък. И се зададах въпроса, това ли е мястото, в което искаш да живееш? Какъв ти е избор? Изборът е или го напускаш, отиваш в друг град, друга държава, в конкретния случай, или оставаш и започваш да се бориш. Аз избрах второто, да остана и да се боря. Ти даде чудесен пример с Норвегия. Те са първи по свободата на словото. Но да се върнем в нашата действителност. Хасково в момента как се струва икономически, назад ли е, напред ли е, къде се намираме ние? На дъното на всички класации. На дъното на всички класации, които прави България, а България на дъното на всички класации, които прави Европа. Смятай къде е Хасково в момента. Един от най-бедните региони в Европейския съюз. На това място се намира Хасково. Какво би направил ти първо за проблем икономически? Много проблеми има, които трябва да се решават. Но първо те трябва да се започнат един по един. Трябва да се отдели съответният ресурси и времеви, и човешки, но една птичка пролет не прави. Трябва да има едно така сравнително добро мнозинство в Общинския съвет от хора, които са свободомислещи, които поставят общественият интерес пред личният, пред корпоративният, пред партийният, и тогава нещата в Хасково биха тръгнали в една много по-добра посока. Аз мога да изборя някои от проблемите, които трябва много спешно да се решават, защото те допринасят за качеството на живота в града. Пътна и ВиК инфраструктура под всякаква критика. Липса на добри транспортни връзки, липса на добро осветление, парковата среда. Да, има и добри паркове, но голяма част от тях са в това състояние, което е този парк. Проблеми с задържането на младите хора. Един грандиозен казус, който трябва да се пребори през следващите години Хасково. И много други, и много други. А как би мотивирал хасковли да гласуват за теб и за вашата листа? Първо, трябва да гласуват. Защо е важно да гласуваме?
Първо важно е да гласуваме, защото това е единственият начин ти да покажеш пред обществото, че твоят глас има значение. Говорете с вашите близки да гласуват и те. Гласувайте по съвест, гласувайте според собствените си убеждения, не заради натиск или някакъв друг стимул. Гласувайте като истински свободни граждани. Гласувайте с номер 30, преференция 104. Благодаря ви.